Скания, чудесен автомобил. В момента в България има крещяща нужда от такъв тип автомобили. Те тогава купиха няколко. Самия факт, че в Руси нямат такъв автомобил, а Руси не е малка дирекция. По принцип, пожарният автомобил не носи вода, за да загаси пожара. Водата, в която е в пожарния автомобил, е необходима, като пристигнем на пожар, докато разпънем линиите, те да се напълнят, да започне да се гаси и в това време част от екипа да водоснабди автомобила. Дали ще става от водопровозната система, която е по улиците, така наречените хидранти, или ще става от друг автомобил, който носи повече вода, но в България, дори в големи градове, но да не говорим в селата, хидрантната система не е добра. Имаме нужда от вода. Тази вода, която носим почти винаги, тя не е достатъчна. Трябва да се набавим от някъде. Тия 8 тона от сканията, за колко време ги изпръсква, ако останеш само на тях? Помпите около 2 до 3 минути изхвърлят около 2-3 тона вода. Много от хората казват, пожарната дойде без вода. Да, аз затова трябва да разкажа. Не идва без вода. Защото когато направим повече от една гасителна линия, в момента в който ние напълним шланговете, мъркучите, както им викат хората, половината и повечето вода вече е свършила. Да. Половината и повече камион вече е празен. Тоест в рамките на една минута ние правим тази разстановка и през това време трябва да бъде и водоснабден автомобила. Обаче дали ще бъде водоснабден в рамките на тези малко минути? По филмите гледаме как през 20-30 крачки има външни хидранти и се виждат. При нас първо, че е пълен батак, мога да кажа, от към хидранти. Едни са отгоре, едни са отдолу, други са на пътя. И в момента има новоизградени ВиК инсталации, където се слагат подземно, надземно.